След близо 40 часа дискусии, Европейският парламент и Европейският съвет се споразумяха за закона, който ще регулира използването на изкуствен интелект в блока. Когато влязат в сила, правилата ще бъдат първите по рода си в световен мащаб. Бяха много дълги сесии, дълги трилози, но определено си заслужаваше няколкото часа сън, нервите и цялото време, което отделихме тези дни, за да отпразнуваме най-големия успех в историята на дигиталната информация в Европа. Законът изисква от разработчиците на изкуствен интелект по-голяма прозрачност. Те ще трябва да дават информация за начина, по който обучават софтуерите си. Освен това се ограничава употребата на технологии за лицево разпознаване. Потребителите ще имат право да подават жалби, а глобите за нарушители ще започват от около 7 милиона евро. От Европейската комисия приветстваха споразумението. Това е нещо много повече от наръчник с правила. Това е стартова площадка за европейските стартиращи компании, както и за изследователите, които водят глобалната надпревара за това, което гражданите искат – надежден изкуствен интелект. Председателят на Европейския парламент Роберта Мецола нарече закона отговорен и всеобхватен, а докладчиците призоваха работата по темата да продължи. Имахме за цел да предоставим законодателство, което гарантира, че екосистемата на изкуствения интелект в Европа ще се развива с ориентиран към човека подход, който зачита основните права и европейските ценности, изгражда доверие и разум за това как можем да вземем най-доброто от революцията, която се случва пред очите ни. Тъй като изкуственият интелект все повече присъства в живота ни и в нашите икономики, през последната година целият свят се чуди какво да прави по въпроса. Търсеха модели и вдъхновение. Преговорите се забързаха заради напредъка на платформи като ChatGPT. Законът беше предложен от Европейската комисия през 2021 година. Сега предстои да бъде гласуван от страните членки и от евродепутатите.